Сега ви показваме нещо, което може да се случи на всеки един от нас. Да пътуваме в автобус на дълъг път някъде из България и автобуса да се окаже жертва на агресия от страна на друг пътуващ по този път. Всъщност става въпрос за много бързо шофиращ шофьор на черен голям автомобил. И много дразнеш в автобус с пътници. И един автобус, който твърди шофьора на немски автомобил, нещо го засякал. Вижте какво следва сега. Извинявай, че ли карай? Жена мръсна, майка ти чакам по газ, ще убива твоя кога. Али карай, извинявай тук, казвам ти извинявай. Абе, кой ти даде книжка, бе, простак? Кой бе? Моля ви, сме бе, не се жена само ще бе. Не, че бе, вижда, че колко е ненормален, бе. Майко, мила. Ма виждаш как е ненормален, ще... Какво точно се е случило? Кой с каква скорост е карал? Наистина ли има реплика? Аз си карам с 250 и ме засичаш. Ще разберем подробности сега от Мия Димитрова. Включваме я наживо. С, доколкото разбирам, шофьора, който е жертва на агресията и се опитва да се извини, ама получава всички псовни пожелания за майка си. От другия. Шофьора на колата. Добро утро. Добро утро, точно така, Вики. До мен е шофьора на автобуса, към него след малко. Искам първо да ви покажа всъщност това е автобусът, който вчера се е движил по пътя към Бургас, по-точно към курорта Лозенец. Тук по предното стъкло на автобуса, шофьорското, започват удари от страна на водача на другия автомобил, който, както разбрахме, на около 31 години. Видими следи няма, но пък клипа свидетелства за цялата агресия, която е имал от страна на другия водач. Към шофьора на автобуса той ни разказа, че и пътниците в превозното средство са оплашили много. Всъщност това е и шофьора на автобуса, господин Ръжди Велиев. Разкажете им малко повече какво се случва. Ми случило се, стана между разклона на Карнобат и Бургас. Нали, там този правил участък. Нали... Той ви започна да ви засича или вие го засяга? Не, аз тръгнах, застигам камион, който се движеше бавно, нали, спрямо моята скорост. И беше необходимо да направя маневрата и изпреварване. Нали, погледнах се на лявото, гледало и го видях в дълбочина, поне участък е, може би, километрично прав участък. И го видях, беше в доста далеч, нали, в дълбочина, нали, от автобуса. И, нали, и реших, че, нали, имам това време и място да направя маневрата. Вие колко години сте шофьор? От 35 години. Тоест, за 35 години смятате ли, че вече може да прецените кога един шофьор се движи с доста висока скорост и най-добре да изправа? Нали, той беше толкова далеч, че аз не мога да преценя с каква скорост точно се движи. Разбирате ли? Но преценката ми беше, че е далеч, достатъчно далеч да направя моята маневра, изпреварване. И след като тръгнах да правя маневрата изпреварване, нали, вече при прибиране в моята си лента за движение направо, нали, пред превозното средство, което го изпреварих, той мина от дясната ни страна, нали, на камиона и на автобуса. И застана пред автобуса и почна рязко да спира. И след което аз бях принуден, нали, да рязко да спирам, защото да избегна удари, такова на друго, още повече, нали, заради сигурността на хората, трябваше да предприема нещо. И някакви такива ситуации, няколко пъти така се повторяват с негови, нали, действия. И аз бях принуден да спра, както ви казах, заради сигурността на хората, заради, нали, на пътниците. И след спирането ми той спря пред автобуса, слезна от колата и дойде до лявото ми стъкло, нали, шофьорското стъкло, дето го наричаме ние, колегите. И, нали, с нападки такива, които обидни, нали, такива псовни, разни глупости такова. И ми каза, нали, само тези приказки най-вече ги запомних добре, защото вика, нали, каза, аз се движа с 250 км, ти ме засичаш. И аз просто, като, нали, като знам пътища в България какви са ни, като учуден само за час от секунда така са за такова, и викам, добре, бе, колега, щом като смяташ, че аз съм те засякал, нали, след като те видях на какво разстояние беше зад мене, викам, извинявам се, нали, продължавай си пътя тогава. Той още по-агресивен стана и тогава последва удар по шофьорското стъкло.
и продължи пак негови такива нападки. Имали ли сте други такива ситуации до сега? Да, такива ситуации, да, но чак като вчерашната ситуация не е мало. Това просто при нас е ежедневие. Вчера и служителите на реда говорих с вас, нали така? Да, нали, от районно управление Приморско, после от пето районно, до пето районно, там и главно управление Бургас. Какво ще се случи от тук на това? Ами, не мога да ви кажа. То, както ви казах, това при нас е ежедневие и просто мерките са нула. От години се говори, нали, за такива шофьори, за такива скорости, нали, и още повече такива инциденти стават, нали, при такива случаи. Нали. Просто те такива с тези бързите коли, с тези мощни мотори, двигатели, където се казва, те като заемат на автомагистралата лявата лента, като че ние имаме бащиния и не я дават на никого. Нали, ние с по-големите превозни средства би трябва да спрем, за да заминат те, тогава ни да продължим пътуването. Да, благодаря ви много. Пожелавам ви да нямате повече такива ситуации. Всъщност този автобус отново тръгва на път, а само след минути този шофьор всъщност се запътва към Гоце Делчев. Лек път, да помахаме и ние, и на пътници отзад, които махат и към камерата. И да ви е приятно на път наистина в тези хубави дни, отпускарски период. Отиваме на някъде, да се срещнем с любими хора или на любими места. Няма нужда от ексцесии и псувни като тази, която видяхме. Май задържан шофьора? Да, открили са го, задържали са го в общи линии. Дано да се е стреснал. Толкова по тази